бе! Защо го забравя този? Не знам, бе! Чакай още, бе! Не знам, бе! Ти за какво мислиш? Да. Много изостана, много удариш. Няма ти, нали? Игоре, прибираш ми бързо из куршето. Ето се. Ето ли. Нашка го прави. Леле, майко. Сега сваля само. Това. Добре. Бавно. Ти си. Тук изтигаш. Не зад гърба. Така. Десен ляв. Отпуснат по-бързо. Оба. Ляв. Два. Ляв десен. Десен ляво коше. Десен ляво коше. Десен ляво коше, директно. На место. На место. Мори се, остави го. Много ти си на кът. Остави го. Хайде ти си. Дай го това тебе. Остави го, че издъха. Разтърси краката. Вашо. Така. Не мога повярвам, бе. Да, така. То ме смърда. Много се хилиш. Не мога повярвам. Да, ме ти първи удар ти е по-силен, а последния, защото даваш цялата си енергия и залиташ. И Киро така. Не мога повярвам, брат. То ще си го изпратим по скайпа. Добре, че се събрах. Някой ще ви каже да не ги тренирам. Айде бе, да ти ебе майката. Малко ми беше да... Тя тази ще ми плати сега така една зала само. Я стола го преместете на само, почна лази. Не мога повярвам. Вземи една глътка вода. На хладилника. Вижте го с вода. Кой тренира, аз съм с маса? Васко, брат. Ево ти правим, няма нищо. Това е, бате. Ама, хванали те за 3-4 дена, че... Ще стана като бог. В смисъл, физически няма да издържиш, но технически ще да... Никой не иска да ми даде една глътка вода, искам само. В хладилника. Не мога да взема.